Гръцки учени обявиха, че са открили гроба на философа Аристотел. Къде е мястото, провери Данаил Глишев. Пътуване в надпревара с времето. Тук то се измерва, както и навсякъде в Гърция, не с часове или дни, а с векове. Иначе пътят от нашата граница до малкото крайморско селище е около 100 км. Според учените, Аристотел е прекарал последните си дни в родния си град Стагира, разположен в източната част на Халкидическия полуостров, недалеч от град Олимпия. И така, влизаме в старата Стагира, представете си. Никого не сме насилили, това е вратата и да видим къде е гроба. Древното селище е на височина. Гръцкият философ е погребан тук, вероятно през 322 година преди Христа. Разкопките са започнали още през 1996. Но защо е важен Аристотел? Какво е създал за съвременните гърци? Питаме млад грък. Начинът, по който мислим във всекидневния живот. Изкачването продължава през каменни стени и неорязани храсти. Чак до върха. И тук, с гледка към морето, се намира гробницата. Аристотел е бил изгорен, а край тези стени е положена урната с праха му. За сега, разбира се, това е само научна теория. На откривателя Константинос Шишманидис. Толкова е вълнуващо да се намираш на гроба на философ, определил европейското мислене и то за 24 века. Не е говорил само за логика, говорил е за естетика и етика. Местните хора намират новината за добра.